Ако трябва бързо да погледнем тази ръка, момент само да я намерим. Значи попа пада поп, вале и петица и той прави някакъв смешен бет от един блайнд, който аз мисля, че ако той имаше някаква силна ръка, беше вързал с попа, щеше да се опита да заложи малко повече, за да вкара повече пари в пота. Естествено има и случаи, има играчи, които играят по този начин, когато се закачат минбетват, но в большинството от случаи не е така. На търна той чеква без, след като се отваря валето, и основният момент е, че той чеква след нас, т.е. ако ако ние му бяхме в позиция и той действаше първи и чекне, тогава по-може да повярвам, че ни трапва по някакъв начин, първо фарнал се с вале и му се отваря още едно вале. Тази игра би било по-вероятно, нали, да има някакви съмнения, че той има вале, но след този чек от негова страна, след нашия чек, общо взето той си признава, че няма ръка. Ако имаше вале, при всички случаи ще я заложи, тъй като пота е доста малък в този момент, той трябва да се опита да го увеличи. Няма смисъл да продължава да ни трапва в тази ръка. С поп също мисля, че би се опитал да увеличи пота и на ривъра пада абсолютен бланк, който по никакъв начин не може да му помогне и той бетва целия пот. Тоест, ако седмицата по някакъв начин се е закачил с нея, той не би бетнал целия пот. Ако въобще бетне, би бетнал нещо от сорта на половината пот или нещо такова. И общо взето работата доста замирисна на блъф в този случай, затова реших да го колна, въпреки че с Ace High не биеше в случая, но винаги има риск, когато се опитваме да фащаме блъфове. Тук също двама противници ще бъдем извън позиция в ръката, така че може би не е добра идея да колваме, въпреки че флопа ни посреща много добре. Щяхме да направим два чифта на флопа, но мисля, че правилната игра беше да фолднем в тази ситуация. Тук флопваме flush draw и този бет няма как да не го колнем, тъй като е достатъчно малък спрямо пота. Имаме и опции за backdoor straight, които са доста миражни, но все пак. И другия противник колва и ривър на търна пада доста лош. Общо взето приключваме с ръката тук. Даже и да падне купа на ривъра, не бих се опитвал да бетвам накрая и бих фолднал на какъвто и да е бет. Сорта на поп и девятка suited на трета маса в първа позиция. На по-високите нива бих отворил от тази позиция, но тук не виждам смисъл да играем такъв тип ръце. Разбира се, не е голяма грешка, но мисля, че по-правилната игра, особено ако сте по-начинаещи, е да фолднете в тази ситуация. Има
доста ръце, които на по-високите нива би трябвало да се играят според мен, а тук не. Като suited gappers 6 и 8 suited от втора позиция, да речем. Тук на трета маса но тук, тъй като противника ни изглежда да има нещо и все пак ако преследва някакъв флаш да си плати за това. Чековете му бяха доста бързи. Общо да си личеше, че иска да приключва с ръката и да минава на следващата. 5-7 suited от малкия блайнд. Това е една от случаите, когато лимпа не е чак толкова лоша игра, въпреки че сме само срещу двама противници, но пък имаме 5 към 1 от на директни odds да направим някаква ръка и ако направим някаква ръка имаме доста implied odds, въпреки че единият стак е единият противник е доста къс. Когато играем ръце от сорта на 5 и 7 suited, даже 9 и 10 suited, най-важното, което трябва да гледаме са pot-odds, които имаме да влезем в ръката въобще и да видим флоп и стаковете на противниците, тъй като обикновено искаме противниците ни да са с дълги стакове, когато играем такъв тип ръце. Тук с асаците няма смисъл да колва, като единия от тях може да избяга след флопа. Целта е да ги вкараме и двамата къси стака, те няма как да фолднат в случая. Ако бяхме само колнали, то с Аки дамата можеше след нашия бет да реши да фолдне пост-флоп. Така че мисля, че правилната игра беше да ги вкараме, въпреки че ако колнем, дългия стак тук може също да се заиграе в ръката, но пък стават 4 човека в ръката и нашите асаци вече не изглеждат чак толкова добре. Този противник е доста тайт. Аз тук ще колна, тъй като имаме и двамата сме с над стак и половина. Тоест имаме добри implied odds, ако ударим силна ръка да го стакнем целия. На този флоп, въпреки че казах, че ще играем тайт агресив стил, никак не ми се фолдва, тъй като това си доста стандартен continuation bet на флоп, който не би трябвало да му удари рейнджа, който но този, въпреки че този малкия бленд може да рейзва доста с широк рейз, този естествено е доста неприятен. Тук на четвърта маса, тук сме приключили с ръката, на четвърта маса ударяме не нъц, но много силна ръка и тук само ще чекна, тъй като виждам, че противника е доста агресивен и очаквам да бетне. Тук смятам да го пробвам не си продължавам да слоуплейвам, тъй като могат да паднат доста
карти, които да унищожат старите ни. Тоест не доста, но има такива. Сега тук казвам само да чекна отново и да му дам възможност да продължи с блъфа си, тъй като в момента репрезентваше някакъв, може би, флаш дрол. След този кол би мислил, че аз и мисля, че той е на флаш дрол. Въобще не знам дали на това ниво противниците мислят за такива неща, но и тук се опитаме да извлечем максимум вали от флаша си, като ако той ни рейзне, ще трябва доста да мислим. С Аки Кинг тук е доста удобна ситуация да се направим, че скуизваме и естествено сме готови да влезем all-in. Тук имаме топ 5, десятките разбира са малко плашещи, но имаме сега и флаш дрол до дама и общо взето пак е разумно да чекнем и да решим спрямо неговият бет. Така, тук имаме second над флаш но full house също ни бие. Аз в тази ситуация бих заложил и бих фолднал на него в евентуално. Тъй като ако той беше с десятка, трябваше да се опитаме да извлечем някакво вале от това, че си направихме по-силната ръка. Не виждам коя по-слаба от нашата ръка ще ни рейзне, освен ако не се опита да прави някакъв лут-блъф. Така че в такива ситуации трябва да сме готови да валю бетнем и в същевременно сме готови да фолднем ръката, ако получим рейз. Тук не си спомням много какво стана в тази ръка, но реших да направя един луз блъф catcher, но в случая човека имаше съсата. Лошото е, че бях се разсеял по другите маси и даже не си спомням какво се случи на предните улици, което не би трябвало да се случва често, като играете. Просто трябваше да си фолдна ръката, но пък имаше много малко комбинации, които ми биеха, само някакъв поп и естествено покет пера, което той имаше. С чифтовете, особено бутона, и от другите позиции, когато сме първи в ръката, е добре да се фолдва, да се рейзва, даже и с най-ниските от тях. Идеята е, че обяснявал съм го и в други клипове. Идеята е, че искаме да направим пота по-голям, в случай, че ударим сета на флопа и когато сме рейзнали и някой ни е колнал или двама противници са ни колнали, вече можем да почнем да правим залози, които да е възможно да вкараме целия стак на противника до края на ръката. Ако пота е само лимпнат, това е почти невъзможно. Или в случаите, когато успеем, ще сме общо взето бити. Тук още един от така наречените бат битове, който не трябва да ни прави впечатление, тъй като
Реката беше доста стандартна и я изиграхме по оптималния начин. Влязахме all-in с по-добрата ръка. Префлоп. Ще направя малка пауза и след минутка продължаваме с следващата част от това видео, което за сега според мен се получава доста интересно, тъй като има доста ситуации.